Добре, при две лекции си говорихме за SMTP POP TIMAP като протоколи. Миналия път ви показах SMTP демо на PostFix. Днес ще се фокусираме върху POP TIMAP имплементацията на DoveCode. Сега ще припомня накратко само разликата между POP TIMAP. POP 3 задължително трябваше да свалите всичката поща, за да можете да видите самата поща. Всеки един имейл трябва целият да го свалите, за да можете да видите контента му. Съответно, ако имате 15 имейла по-големи преди този имейл, който искате да свалите, това отнема много повече време за даунлоуд. Но пък държите цялата си поща на вашия си компютър. POP 3 няма директорийки, съответно сваляте всичко и после на вашия си компютър вие разхвърляте пощата в отделни директорийки, папки, които вие сте си направили в имейл клиента. Така, IMAP от друга страна може да взима списъка с всички меседжи. Всеки месеч може да му взима само хедерите, само бодито, само атачментите по-отделно и съответно вие можете да решите кои неща искате да сваляте в момента на свалянето. Отделно, IMAP поддържа директорийки, съответно можете да имате поща, която на сървъра се разхвърля в отделни директорийки. Това за целта се използва едно нещо, което се нарича Sieve Script и се имплементира от самия демон. Така, сега ще разгледаме DoveCode. Така. DoveCode е имплементация на двата протокола, включително и на SMTP и LMTP протоколите. Разликата между SMTP и LMTP, LMTP не е с много по-малка функционалност от гледна точка на възможностите за изпращане на поща, т.е. поддържа много по-малко неща като авторизация, като форвардинг на поща и така нататък. LMTP се използва, когато локали от един процес на друг процес или в локалната мрежа искате да предавате поща без утежнената спецификация на SMTP. Така, както обикновено, почваме с дърпане от source. Dovecode.org е официалния сайт. Направо може да прочетете release notes на официалната страница. Отиваме на download. И на download имате различни версии. Можете да си свалите Stable Latest Version. Ето и тук е така. Copy link location. И сега ще се логнем на Grizzly-то. Grizzly Office. Така, .xfce, .dovcode, така. Така, конфигур опциите на DoveCode. Стандартните неща си ги имаме отгоре, като на всички други конфигур. Сега, от тук надолу, обаче Optional Packages, тук вече са интересните неща. Така, сега по принцип може да му кажете лупа му какъв да бъде. Вие може да си изберете между EPOL, QQ и POL, като QQ реално е POL-а за BSD и POL, когато нямате поддръжка за EPOL. Също дали имате iNotify, може да му включите, може да му кажете, че не искате. Какво е iNotify? Идеята е, че DoveCode работи с файлове. Съответно, файлове и директорийки, съответно много важно за него е да знае кога нов файл се е получил в директориката или дали даден файл е бил апдейтнат. Като се случи подобно нещо, той трябва да текне някакви екшени. И в тази ситуация вариант 1 е постоянно да отваря една директория, да листва всички файлове в тази директория и да пази кеш в паметта, кои файлове ги имало там, кои ги няма. И за всеки един файл, който си е свършил работата, да не прави нищо, за всички останали да свърши някаква работа. Което си е много IO intensive работа. Поради тази причина в Linux kernel имаме няколко File System Notification механизми. Имате FANotify, IONotify, имате DNotify и идеята е, че тук се използва INotify с това, че вие казвате на кърнела, абе искам тая директория с всичките и субдиректории или тая директория с всичките и файлове за определени екшени да ги мониторам, като например създаден нов файл,
променен файл, изтрит файл. Не, вие казвате какъв екшен точно ви интересува и кърнъл ви връща информация, когато нещо от тези, някои от тези екшени се случи в тази директория. Съответно, iNotify тук се използва като механизъм за notification от файловата система в BSD, KQ. Или може да му кажете, бе, дори да имам iNotify или KQ, просто не искам да ги имам тия, не искам да го включвам това нещо. Рядък случай е това, но може да ви се наложи наистина да го искате от гледна точка на перформанс. Тоест, можете да си направили някакъв сетъп, който знаете, че не е добра идея да ползвате iNotify. Не се сещам в момента за някакъв такъв, но може да искате да изключите iNotify. Дефалтното, както виждате тук, е да се детекне в този ордер и т.е. дефалтното ви е iNotify да имате включено. NSS е една библиотека, която се използва за авторизация. Най-просто погледнато cdetc cat switchconf. Така, този файл тук се използва за ретрив на логин информация hosts и networks. Тоест, тук виждате, че passwd-то може да му кажете първо да се прочитат файловете, примерно etc passwd. За shadow etc shadow, за group etc group. След това може да му кажете, ама аз искам това после да се проверява NIS плюс YP сервиса, това беше един много стар сервис, дето не съм го виждал скоро конфигван. Тук може да сложите и LDAP, ако ви го поддържа NSS библиотеката. И съответно логина на вашия компютър може да се случва с акаунт, който съществува в файловете, който съществува в NIS сервиса ви, който съществува в някакъв DNS authorization сервис или в LDAP. Това с DNS-а, помежду другото, не е стандартно. Той DNS тук, който се има предвид, е само за network related нещата, но аз знам за един пич, дето си беше направил точно DNS authentication, който беше подменил LIP NSS-а тук точно за това нещо. Сега, освен за пароли, shadow, така нататък, може да го ползвате и за host. Какво означава това? Когато вие напишете ping.gv и забележете, че на мен ми излиза на gv, аз съм 192.168.0.2, ми е gateway. И този resolving се случва като първо отваряме etc hosts. Това няма да го направя, но etc hosts. На моята машина просто е на друго място. И в това файлче имате следното нещо. 192.168.0.2.gv. Това нещо записвам. И всеки път, когато напиша gv, реално ми се резолва това нещо до IP адреса 192.168.0.2. Това се случва в този файл и не питам изобщо DNS. Обаче, ако не намерят съответното нещо, ping gvvvv, нямам такова нещо. Това, което се случва е, че първо проверяваме за такъв хостнейм в файла etc hosts и чак след това проверяваме през DNS серверите, така както е написано тук първо в файловете, после в DNS серверите. За Networks идеята е, че когато използвате IPR, тук е така, тези мрежи, Networks, ако добавим една мрежа тук. Така. Може би не трябваше така. Не сложих след 21. Па. Добре. Добре. Не знам защо IPR не ще да го резолвне, но по принцип root командата като и давате, забележете, че тук пише FMA. Сега като махна тази мрежа от Networks,
от командата ми показва само мрежите тук. Идеята е да направите същия мапинг за някои от командите, да имате да имате резолвинг, така че да е до някакво смислено име. Подобно нещо имате за сервиси, за протоколи и така нататък, за всяко едно от тия. Тая NSS библиотека се използва от много софтуер, включително libc. Съответно, дефолтно, когато използвате неща като get host by name, това нещо пита NSS-а, съответно се проверява този файл nsswitch.conf и се проверява това име, къде точно резолва. Защо това е важно за вас? Секунда. Защото когато правите авторизацията на DOF-кота, на DOF-кота може да му кажете използвай password файловете на машината. Обаче, ако му кажете да ползва NSS, тогава, когато използвате libNSS, ще проверявате това както е конфигурирано в etcnsswitch.conf. Съответно, може да използвате NIS авторизацията на вашата машина за авторизация за DOF-кота. Това неща без Daemon и libNSS всеки път през GLIBC, примерно този файл се отваря, че те се парсва се и се взима решение или... libNSS е библиотека. Няма демон за нея. Това, което може да използвате локали е едно демонче, което се казва NSCD, Name Service Caching Daemon, който се използва точно да кешира информацията от etc host, etc password, etc group, но не etc shadow. С идеята да правите NSCD-то също е инкорпорирано вътре в libc. Съответно, когато викате get host by name, libc първо ще провери дали има socket, Unix socket на NSCD-то в момента, на който може да се вържи. Първо проверява файла дали съществува, после ако файла съществува, проверява дали може да се вържи, като се вържи към това нещо. Ако му се върне някакъв резултат, го взима, ако не, фолбеква до прочитане на NSSwitch.conf и от NSSwitch.conf каквото е конфигурирано там. Тоест на всеки кол този файл се препрочита. Както и всеки път, когато напишете ls, този файл също се препрочита. В случая на ls и на много други команди не е само този файл. Много други файлове се препрочитат, за да може да провериш, да ти излезе някакъв output. Да, etc пасвърда, etc груп, ако имаш CLinux, CLinux полисата може да се прочитат, за да може да върже ID-то на CLinux полисато с реално име, тия неща допълнително се отварят по някой път още файлове. Така, това е NSSwitch.conf и затова е важно, NSS модула е важен, защото ако искате да използвате System-wide авторизацията на машината, т.е. настроили сте постфикса да използва също System-wide авторизацията, примерно. Вие имате на тая машина някакви юзери, тези юзери трябва да могат да се логват, тогава ви трябва NSS-а. Ако това не използва password и shadow файловете, примерно използва NIS LDAP на машината, тогава ви трябва NSS-а. Иначе можете да използвате LDAP саппорта на DOF-кота самия. Тук дали да можете да използвате Shadow, дали да имате PAM, BSD авторизация, GSS API. GSS API единственото място, което съм го виждал да го ползват сериозно, това е в CERN и в други scientific такива кластери, такива, които са разпределени на много, в много държави, на повече от един континент. GSS API-то е рядко нещо, което ще видите в продъкшен в фирма с по-малко от 1000-2000 служителя. Така, Трусия не знам какво е. На Tru64 архитектурата, някакъв си е саппорт, не знам какъв. Така, LDAP, ясно, WPOPmail. WPOPmail е отделен сервис, който може да рънвате и да го инкорпорирате вътре в DOF-кота. Защо може да ви трябва това нещо? Ами ако вече имате running WPOP3, тогава можете да го използвате него като бекенд или директно за авторизация и за двете неща. И той да стои отзаде, но вие да си измигрирате всичката поща в DOF-кота прозрачно.
CDB, SQL Support, SQL, PostgreSQL, MySQL, SQLite. Имате поддръжка за Cassandra, Lucene, Stemmer и TextCat. Тия всичките, или PySQL, тия всичките се използват за Full Text Search. Имайте го предвид. Като каква е идеята? Когато правите search през DoveCode, IMAP протокол, имате две неща. POP3 и IMAP. Когато правите search в POP, на вашия клиент в POP3, това означава, че вие сърчвате на локал компютъра си. Когато правите search през IMAP, вие се връзвате към сървъра и питате сървъра, абе дай ми тия... дай ми във всичката ми поща потърси това нещо, което търся. Само, че трябва да имате предвид, че стандартният search, който е дефиниран от IMAP протокола, не е много advanced. Малко по-advanced е search-а, който имате вграден вътре в mail клиента си. И повечето mail клиенти рядко правят директен search на сървъра. В повечето случаи си гледат собствената база, индексация на мейлите и проверяват тази информация в локалната ви поща. Обаче, когато искате това да го проверите върху всички пощи, а имате някакви пощи, които не са свалени на вашия компютър, то тогава mail клиента е задължен да отиде и да пита сървъра. Сега, search е много хубаво нещо на IMAP, обаче, за да можете да направите хубав full text search, т.е. като напишете две думи, това нещо да мачне достатъчно много неща с fuzzy match, с мачване през една дума, с мачване през изречения, разни такива по-сложни full text search-ове, това не може да го направите с стандартния search в IMAP протокол. И поради тази причина, това, което ви дават тези плагини на DoveCode, е вие на всеки един имейл, като дойде в DoveCode, да го изпратите на съответния сервис, Cassandra, Lucene, Solar, Stemmer, и да го използвате в този сервис, да индексирате целият имейл и да направите само индекс, т.е. вие не сторвате самия имейл, а правите индекс на информацията в него, като не включвате атачментите. И по този начин, след това като дадете search, реално, когато сте си настроили DoveCode, примерно да използва Solar за дефалтен full text search, той подменя search командата на IMAP протокола стандартната с search, който отива към Solar. Solar ви връща информация в кои имейли реално го има търсения текст и ви връща информация, вече DoveCode ви връща информация само тия имейли. Ясно? Това е също много голяма блогинка. MySQL, PostgreSQL, SQLite, тези неща не се използват за това. Те се използват най-често за авторизация. Така, надолу някои други неща. Компресия е различна, за да компресирате по различен начин имейлите на диска. Имате възможност директно вместо да ги държите в plain text, което не изглежда като голям проблем. С изключение на това, че примерно аз като си държа почта в plain text на моя компютър, мисля, че съм на гигабайти вече. Почта, чайте, видим. Thunderbird. Така. Да, 28 гигабайта ми е почтата в момента на моя компютър. Това хич не е малко. Тия 28 гигабайта ги имаме на сървъра си, но нямам 20 гигабайта почта. 28 гигабайта, 30 поща на моя компютър. И това нещо, ако го архивираме, може да стане сигурно на една трета от това нещо. И когато трябва да хоствате 10 000 имейла по 30 гигабайта, изведнъж не е това една трета от 30 гигабайта ми става много така в плюс. Което е много удачно. Другото нещо е DoveCode от доста време поддържа capabilities, т.е. вместо само да дропва юзерите, да си сменя юзера на non-root user, може за root юзера да си дропне останалите capabilities и да си остави само това, което му трябва. Например, capnet role, за да може да байндне на под... Аз казах при две лекции пота на под 3, който е... 110. 110, да. И IMAP е на 143. Тези портове, тъй като са под 1024, ви трябват
ви трябва CapNetroll, за да байнете. Тоест, трябваше в момента Capability, смисля, че беше CapNet Bind вече. Имаме, да, CapNet Bind Service. Имаме отделно Capability, за да може да кажете на този сервис да може да байндва там. Съответно, можете да дропнете всички останали capability, да си оставите само това capability на сервиса да продължи да работи, което го прави по-секюр. Следващото нещо е LibWrap. LibWrap е нещо много тривиално. Etc, тук имаме cat hosts allow, hosts deny. Така, идеята е, че имате вариант, без да използвате IP tables, да кажете на даден сервис дали може той да. Дали даден клиент може да достъпва този сервис, като използвате тази LibWrap, която ще отвори тия файлове, host allow, host deny, и ще провери дали там IP-то на клиента е описано или мрежата на клиента е описана. И ако там е описана, примерно в host deny, директно ще дропне connection и този connection няма да стигне до самия DoveCode процес. Тоест, DoveCode процеса получава connection-а, но LibWrap се включва преди обработката на connection-а, т.е. след акцепта, веднага първото нещо, което се случва е LibWrap да провери този клиент, дали трябва да продължи нататък, ако не, го дропи. Или host allow, този задължително трябва да бъде аванът. Така, това е LibWrap. След това имате SSL. SSL е стандартния, освен ако вие не си прекомпилирате DoveCode с по-нов OpenSSL, който е компилиран примерно в UserLocal OpenSSL директорията сте си сложили, където вече вие трябва да определите в кои директории се намира всичко на SSL. Така. Дали искате да сложите скриптовия език вътре в DoveCode. Има някакви места, където вие може да си сложите Lua скриптове, които да вършат специфична работа за вас вътре в DoveCode. App Armor. Сега забележете, че на повечето места пише Default Auto. Auto тук означава, че ако имате съответно библиотеката за Lib, ще бъде включена. Ако имате библиотеката BZIP, ще бъде включена. Ако имате библиотеката LZMA, ще бъде включена. И под имате, визирам, трябва да имате самата библиотека като .so файл и header файловете, т.е. -dev-devel пакетите. Ако ги имате съответно, ще бъде включено съответното нещо и ще може да билднете DoveCode. Важно нещо, когато имате външен SSL, ето е тия SSL Syflux и SSL Lips, да ги включите. Когато ви е на нестандартно място OpenSSL, т.е. машината ви има OpenSSL, да кажем 1.0, а вие искате да сложите, имате компилиран OpenSSL в User Local OpenSSL, който е 1.1, искате да използвате този, съответно, тук, когато използвате pkgconfig информацията за OpenSSL, ще ви върне дефалтните неща в UserLib64 и UserIncode за OpenSSL. А вие ще искате user local OpenSSL include, user local OpenSSL lib директориите. И тук в lips какво трябва да дадем? Предния път с постфикса го разгледахме това по-внимателно. Минус равни някъде. В lips главно и. Значи. Значи аз ще ви посъветвам да четете на екрана. OpenSSL, библиотеката му се казва libcrypto или libssl. Тире L, какво ще дадем? Тире малко L. Което е? Тоест, тире малко L, SSL. И след това какво друго ще дадем? Или крипто. Не, не или. Тъй като е SSL, ти на тези трябва и двете, съответно LSSL и L Crypto. Освен това, тук трябва да дадем и libdir къде е, т.е. user, тире главно L, user local OpenSSL lips или lips. Мисля, че е lip. Така. Съответно, както сте си компилирали OpenSSL, тези двете неща трябва да ги подадете в lips. Трябва да дадете и syflux, което там е вече тире и, защото на компилатора му трябват инклюдите. Съответно, тире главно и,
User local OpenSSL include. Ясно? Е. Това са по-страничните неща. Подобни неща имате за Lua на нестандартно място, за Sodium на нестандартно място, Tripwire C, не, Tips, това се ползваше за... Чакай, как се казваше това? Типа е, или за стемера, или за усина, май беше типа. Значи за стемера, защото за усина имате отделно. ICU-то, но и за всяка една нестандартна, за всяка една библиотека отделно имате параметри, които може да подавате. Съответно, изведнъж конфигурето ви може да стане първо експортния тия неща и чак след това изпълни конфигур. Тук, тъй като не го правим като на постфикса на мейка да ги подаваме, трябва ние при това сме ги експортнали, за да може конфигур да ги види тия неща, тия променливи и да създаде правилния мейкфайл. Ясно? Нека да изкомпилираме тук DovCode в User Local DovCode. Configure, prefix, User Local DovCode. Така. Сега това тук, докато си минава, да разгледаме следващите неща. Самата архитектура на DovCode. Да. Да го отворя това нещо. Добре. Така. Това е много бързо мина. Добре. Накрая, конфигурето специално на DovCode ни дава информация с какво ще го компилира. 64-битова операционна система с Apple, с iNotify, с OpenSSL, без GSS API. Поддържаме password, password file, shadow, check password механизми. Тук не виждам PAM. Опа, и тук е така, виждаме PAM допълнително, BSD Authentication, SIA, LDAP, WPOPmail, SQL, User Databases, Password нещата, LDAP, WPOPmail, SQL, SQL драйверите, PostgreSQL, MySQL, SQLite, Cassandra, някой е инсталирал Cassandra тук явно, Full Text Search, ще му бъде склад, но реално имаме Lucene и Solr също. Това е всичко, с което ще бъде компилиран това нещо. Пускаме го да се компилира и продължаваме си говорим. Така, DovCode рънва Multiple Services. И за да го видим това нещо, ще отидем тук в Storage, в SA2, DovCode. Ето, тук съм ви подготвил DovCode PS. Ето ви го, като напишете PS, PS AUX в случая, AHXF не е AUX, тук не показва юзера. Ще видим следното нещо. DovCode main процеса, един Anvil процес, един log процес, един authentication процес и един config процес. Това е когато нямаме в момента никакви клиенти вързани към DovCode. Тоест, имаме един основен процес DovCode. Той слуша на privileged портовете и той рънва като root. Останалите процеси няма нужда да рънват като root. Те рънват като нормален потребител. Когато се логнете, не този тук, аута обаче май... Секунда. Аута мисля, че рънваше по труд той. Да? Един процес не може да започне да слуша някакъв порт, след това да се... Да, обаче, тъй като DovCode има нуждата, ето отдолу съм извадил друг PS, от друга машина, където вече имаме някакви хора, които са логнати. Това, което се вижда, че имаме IMAP процес, IMAP логин процес и IMAP процеси. IMAP процесите, тези рънват с съответния потребител, който се е логнал. Съответно, за да може да пуснем този процес, той трябва да е бил root. Или трябва да го направим set with root, за да може DovCode да го екзекютне, той стане root и след това да си свали привилегиите. Така, така няма да станат нещата. Добре, това с юзерите ще го видим след мъничко. Тоест, основното нещо е DovCode работи под root, другите вие може да ги настроите дали искате да работят под root или не, дали искате да бъдат чарутнати или не, това ще го видим след малко. Всеки един от тия сервиси, ето е тук е така, имат опции, които може да им настроите. Ето, примерно,
root, юзър, с който искате да бъде, process limit, след колко време искате да бъде убит съответния процес. И за това следи е този master процес. Ясно? Така. Сега ще разгледаме кой за какво се грижи. Имате сервис, този рънва под root задължително конфига, по простата причина, че той трябва да може да чете конфига на DovCode, а DovCode конфига трябва да бъде owned от root и от никой друг, т.е. да не може да се чете от никой друг. И идеята е този процес да е отделен, той да се грижи кога конфигурацията се е променила и да казва на останалите процеси, конфигурацията е била променена. Как им казваме, всеки един процес, като се стартира, се взима конфигурацията от този процес, а не от config файла. Т.е. когато се стартира, той се получава конфигурацията в по-приятен за апликейшена нататък конфигурейшен, по-приятна структура за конфигуриране. Имате authentication процес, който готиното е, че authentication може да спавне логин, както е тук POP3 логин или IMAP логин. Тези процеси няма нужда да имат достъп до файловете с почтата. Тези процеси няма нужда да имат достъп до лог файловете, защото тези лог файловете могат да ги получат като файл дескриптор, когато са стартирани от DovCode Master, който отваря файл дескриптора. Съответно, вие може да ги чарутнете някъде в директория, в която няма абсолютно нищо и те ще продължат да работят. На тях им трябва да може да се конектват, примерно ако имате SQL към SQL сервера ви, но не им трябва да се конектват към... не им трябва да достъпват директно файловете на клиента. Съответно, дори да бъде компрометиран Authentication Login сервиса, примерно заради проблем с OpenSSL библиотеката, това, което ще получи атакъра, е достъп до една празна директория. И файл дескрипторите, които са ви лога и connection в момента. Което е готино, така може да лимитирате импакта на security проблем. Така. Както виждате, Authentication-а ви дава информация колко процеса в момента чакат Authentication, колко чакат Password Authentication или User Authentication. Ето, примерно, в момента има 5 клиента на този DovCode, които скоро ще, ще им бъде направен Password Authentication и User Database Authentication. Този процес специално е хендълнал две конекции, едната от която е била TLS. Този е хендълнал 54 конекции, от които всичките са били TLS. За IMAP-а ето е този процес и тук нямаме POP3, но ако имаше някой авторизиран с POP3 в момента да е логнат, да се дърпа почтата, щяхме да имаме DovCode IMAP процес. IMAP процеса хендълва самия IMAP протокол, т.е. минали сме авторизацията, минали сме проверката за юзър парола и SSL Authentication също е направен. Всичко това е хендълнато и в един момент от времето, като е минало successfully всичко, на вас ви се спамва нов процес с юзъра, който е owner на mailboxа или mail-dira и този процес хендълва съответната почта. Имате настройка дали да имате този descriptive message, и тук е така, както е настроено това, за да разпознавате кой е юзъра, дето се е логнал в момента и от коя IP е и каква команда изпълнява. Примерно, ако изпълняваме някой тежък search, тук ще пише search вместо idle команда и ние ще можем да видим, че това е IO intensive процеса, който е и примерно може да, да направим трик, който да бъде PS, grep IMAP, grep search и да видим реално всичките процеси, които в момента правят search по някакви директорики на почтата си. Да? Това означава, че SSL се хендълва от IMAP логин, примерно, и на IMAP се дава само към пайп с декриптни данни. Да, сега ще отворим това нещо тук. SSL не се хендълва от IMAP, там където има декриптиране, renegotiation. Да, ти получаваш директно plain text в IMAP и POP3 сервисите. Което е много готино. Това означава, че ставим процес, като е на логин, той си стои. Не ти веднъж, като имаш... На SSL основната му драма е когато правиш handshake. Веднъж след като си направил хендшейка, ти можеш да имаш транзитен такива, който използваш за connection в момента. Той се ноги ще идва между двамата.
Този транзитен key може да го продадеш на начало от процеса и това си хендъл на SSL от тук нататък. Тоест проблема, който би имал с SSL, би бил при authentication още в началото. Добре, няма би на SSL време, там някакви key renegotiation. Ето тук е така, имаш отделен сервис, дето се грижи за SSL params, имаш един Diffie-Hellman params файл, който по принцип трябва да си променяш през известно време и отделни други параметри на SSL connection-ите, които може да трябва да renegotiate-ваш или да апдейтваш. Имаш отделен сервис, който може да се грижи за това нещо и когато имаш много SSL connection, което би трябвало да е дефалтният сетъп в момента, трябва да си пуснеш този сервис, за да ти кешира тази информация и да не ги пресмяташ всеки път. Така. Гледаме на DovCode 2 документацията. И аз от тук искам, къде беше логина. Така, логин процес. Тук е така. Хоп, SSL. Така, реално логин процесите, след като си се логнал даже, трябва да ти хендълват SSL и TLS. Обаче, забележете, и тук е така. Ние имаме, ето е тези процеси. Те не са не са equal бройка, т.е. за всеки един клиент нямате по един POP3 логин или IMAP логин процес. Те хендълват multiple connection, т.е. те са мултиплексери, те продължават да хендълват информацията, след което я пайпват нататък към съответния процес, който хендълва съответния клиент. Ето, примерно, този тук може да хендълва за всичките IMAP процеси TLS connection-ите. Ясно? Да. Съответно, тези тук имат връзки само към този, а не към интернет. А този има връзка към тях и към интернет, защото това направи връзката. Но реално ние виждаме, че този тук има connection насам. И ако му лиснеш, приема файл дескрипторите на този тук, би трябвало да получаваме файл дескриптора, който е с connection-а, който е дошъл. Но там вече информацията ни идва декрипната. Как точно това нещо е вътре направено, мисля да не го засягаме сега. Но това е идеята. Тук ви е мултиплексър. Имате един мултиплексър тук за акцептване на connection-ите и предаване просто надолу. И надолу вече всеки един процес ви го хендълва по съответния начин. Годното тук е Idle Dov код, който почти няма конекции към себе си. Нали, това ми е личния сервер на него, колко пък да се логвам да си чета почтата. Нали? Но това пък е от машина, която е доста на това. Например, на тази имаше, мисля, че към 700 Dov код процеса, когато взех PS-а от нея. Така. Сервисите. Да. Анвила ви дава текущ статус на DovCode-а, като тая информация тук в процеса и в PS-а не се апдейтва достатъчно добре. За тази работа, за да вземете реалния статус на броя конекции, които имате в момента, може да използвате друга команда, DovAdam, която може да вземе информация, тя се връзва към Анвила и дава реалната информация. Защото тия неща тук, смяната на името на процеса, защото реално това тук, за да апдейтнете това число, реално трябва да смените името на процеса. И това не е толкова ефтина операция реално, защото трябва да кажете на кърнала, смени името и това не го апдейтват постоянно. И се апдейтват само memory структурките, а това на известно време се апдейтва. И разликата може да бъде наистина драстична, както в случая тая машина имаше 700 конекции, пък тук на Anvil пише 5 конекции, не е много вярно. Особено, че се личи, че в момента IMAP-а и POP3-то хендълват общо, само тези хендълват 56 плюс още 32 и така и така. И надолу някъде е имало още други такива процеси. Всеки един процес на DovCode-а на мастера може да му кажете всеки един тип сервис по колко пъти може да бъде стартиран максимум. Ето тук е така. Ето това са настройки на самия сервис. Типа, какъв протокол, трябва да бъде кюван, когато е idle, с кой юзър, с коя група да стартира, привилич, дали има някаква привилич група, дали...
Дали да чарутва, дали да дропне преди да екзекютне някакви допълнителни неща, колко клиента максимум може да държи, колко сервиса може да има, максимум процеси, минимум процеси, които трябва да имате, memory limit, който може да имате. Това е за всеки един процес. Това е за всички сервиси надолу, това са валидни опции, които вие може да задавате. Което е много готино, защото реално имате доста настройки, които може да правите. Така. А да, поддържаме и H-Proxy протокол тук. Така, те имате Unreal процеса, който ви държи текущия стейт, но отгоре-отгоре. Сигурност, като дадете Dov Adama с Who, ще ви лисне всички юзери, които в момента са логнати. Ето ви една информация от Dov Adama Who. Примерно, е така изглеждат нещата. Юзернейма, колко connection-а има този юзер, кои пидове го обработват в момента и от коя IP е. Ето ги виждате два процеса, някъде имаме примерно 3 процеса за този, може да имаме и повече процеси. Например, един юзер може да има, представете си една поща, тук някъде имаше sales може би. Не, представете си един sales екип от 20 човека, всички 20 човека шерват една и съща поща поради някаква причина, която се казва sales@example.com. И като се логнат 20 човека, реално тук ще имаме 20 процеса, защото за всеки един по-отделно трябва да имаме поне по един процес. Понякога един mail клиент, трябва да знаете, че примерно Thunderbolt, Mac Mail, Outlook, те правят не един, а минимум 4-5 connection към един сервер. И понякога това са 4-5 процеса, т.е. всеки един connection е отделен процес. И съответно един клиент 4 процеса, 20 клиента, изведнъж станаха малко повече процесите ни на машината. Така, ама така работят нещата. За PHP ясно ще го правят, но за POP3 няма. За POP3 няма смисъл да имаш multiple процеси, но за IMAP има голям смисъл. Просто причина, че IMAP идеята му е, че ти можеш да се сабскрайбнеш за всяка една директория, екшените във всяка една директория. Разбирай, дали си получил нова поща, това не е както на POP3-то имаш един инбокс и в него е всичко. За всяка една директория може да имаш отделни мейлбоксове или мейлдир файлчета. Поради тая причина се получава следния неприятен казус. Ти на инбокса си може да нямаш поща в момента, но вътре в инбокса си, в някои от подфолдерите или в някои от другите фолдери, които си отворил, си си направил, които са на същото ниво с инбокса, може да получиш поща. И за всеки един фолдер може да имаш отделен процес, който да се е вързал да го проверява, да го следи. Не, subscriber е пред директори, но не е пред процес. Тоест ти в един connection може да се subscribe към multiple директории. Обаче, чисто за перформанс на клиента, за да не чакаш мултипъл, за да не обработваш мултипъл, да не обработваш много ивенти в един connection, имаш повече connection. Примерно в един connection може да имаш само да го използваш само за пулване на дейтата, примерно на бодите и на атачменти. Другия може да го ползваш само за хедери, а третия да го ползваш само за notification. И така, в зависимост как си организира клиента connection-ите, реално той може да ползва multiple connection и наистина да има смисъл, защото когато имаш един connection на IMAP-а, проблемът е, че докато теглиш хедерите, може да теглиш атачментите, например. Докато ако имаш multiple connection-и, може докато теглиш почтата за един фолдер, да получаваш notification-ите за другите фолдери на другия connection. И затова по-често дефолтното на Thunderbird специално е 4 connection. За другите не мога да кажа. Така, имате Master Authentication процес, който решава какъв тип авторизация ще се ползва. За някои типове авторизация може да имате Outworker, който е допълнителен процес, който се занимава да се вържи към, примерно, MySQL. Ето тук е точно описано, че MySQL ви поддържа само синхрония с лукъпи, което означава, че вие трябва да рънете всеки един лукъп в отделен процес, иначе трябва да изчаквате, иначе може да правите паралелни Authentication реквести. И тук си имате пак настройките за всеки един сервис, какво поддържа. Конфига ви го обясних. Имате отделно Dict сервис, който може да, се настроите да се пусне. Това е Caching Map сервис. Имате различни мапове, ще ги видим в
конфигурацията, които може да използвате за различни части от конфигурацията на DOF-кода и просто имате кешинг сервис за тия мапове вътре в самия DOF-код. Представете си го като memcache сервис просто. Директора е нещо много интересно. Ако искате да направите H-setup с DOF-код, вариант едно ви е да сложите H-proxy отпред пред DOF-кода и да имате много DOF-коди с някакъв shared storage. А имате друг вариант да използвате директор сервиса и той да проверява кои DOF-код сървъри отзаде работят и той да казва към кой акаунт на кой mail сървър се намира. Неговата работа е, когато се логнете с user-passwordexample.com, той да знае, че user-passwordexample.com се намира на сервер 12, а пък user Иванка се намира на сервер 5. Разбирате ли? И да ви прати connection, да направи нов connection към другия сервер. Много е готино това нещо, той може да следи за таймаути на серверите и така нататък, което ви улеснява много шардването на един мейл. Примерно, мейли, които са дошли за example.com, могат да ви ходят само на един сервер. Мейли, които са ви дошли за example2.com, могат да ви ходят на друг сервер. Или пък може да кажете, ами само един акаунт от example.com, тъй като вече е станал 100 гигабайта почтата му, искам да ви преместя на друг сервер и на другия сервер. Го пращате това нещо, той държи само за този акаунт почтата, което е много приятно нещо за да си направите H-setup. Сега, проблема е, че ако ви отпадне директор DOF-кода, ви изчезва цялото H надолу. Затова обикновено слагате H-proxy пред DOF-кода и DOF-кода го използвате на DOF-код директора, го използвате само за насочване на кой имейл, на кой физически сервер се намира. Да? Да. Имат един протокол, който е прокси протокол, за да можеш да кажеш, да дадеш допълнително метадейта за самия сервис, не, ъп ли е натварен или някакви такива неща да дадеш на H-proxy-то. Тоест, H-proxy-то може да работи без да знае протокола. Да, TCP load balancer чист, но когато знае протокола, може да даде повече информация. Специално с прокси протокола пак е TCP, но идеята е, че имаш метадейта допълнително, която изпращаш. IMAP не поддържа HAPROX. HAPROX-то мисля, че не поддържа natively IMAP. Nginx се поддържа IMAP. Съответно, можеш да използваш Nginx за HAPROX и за High Availability, а пък DOF-кота за просто да го имаш. Или другия казус е, можеш да направиш без HAPROX-то, да сложите Callsync Peacemaker, който да ви мести IP-то, когато една машина отпадне, на някоя от другите машини. И просто да имате директор, който шерва един и същ мапинг на всичките машини, на които го има, и където и да преместите IP-то, винаги директора ще прави правилното нещо. Готиното е, че примерно директора може да ви ползва някакъв мапинг, който да ви бъде примерно SQL, и така може да имате един master SQL с много слейвове, и тези слейвове вече да се използват от директорите локално, за да правят кверите, когато ви отпадне някой цял сервер, отидете на другия и той има същата информация, защото е слейв на мастера. И мастера го апдейтвате просто като направите нов акаунт. Или като преместите данните от една машина на друга машина. Ще видим как се прави местенето след малко. DNS клиента, очевидно да правите DNS lookup и DOF-ADAM е команда за менажиране на DOF-кода. Обаче, едно от интересните неща е, че ако имате multiple DOF-код сървъри, вие трябва няма да искате да изпълните DOF-код WHO на единия сървър, на втория сървър, на петия сървър. Вие бихте желали да изпълните DOF-код WHO на една машина и тя да се вържи към DOF-кода, сам да се вържи към другите пет машини и да ви върне информацията за всяка една машина, къде е логнат, примерно. Има и други статус информации, които може да даде DOF-ADAM, ще го разгледаме след малко. Но да, имате сервис, който има смисъл само когато ръвате multiple DOF-код сървъри. Отделно вече имате самите POP3, IMAP, Submission and Manage CIF сервиси. Това са сервисите, които менеджват съответните протоколи. Submission, това ви е SMTP, LMTP хендлера. Manage CIF е отделен сервис, който ще го обясня след малко, ако сте си пуснали CIF скриптовете, какво прави. И POP3 IMAP съответно хендълват тези протоколи. За всеки един от тия сервиси имате и съответните логин сервиси. Имате индексър, този процес
ви индексира почтата, full text search, той може да има лъркари, които може да имате мултипъл, примерно да имате едновременно син и solar, като full text search-ове и да правите query едновременно към двете неща. Може да имате inter-process communication процес. Това идея си нямам защо го има, но го имате. MTP хендлера, лог, SSL param си обясних, имате и стат сервис, който събира статистика допълнително за целият довкот. Не? Колко connection, колко мегабайта трафик е минал, не знам дали имаше пред домейн информация, но има доста статистики, ще ги прегледаме. Окей, стане ви ясно отгоре-отгоре как работи довкот. Добре. Така. Преди да продължа, Mailbox vs Maildir. Mailbox е, аз предния път ви обясних, Mailbox е един файл, в който имате всеки един имейл, разделен с един или два празни реда от предния имейл. И това е един файл. Когато трябва да деливървате от мултипъл процеси върху един файл, това е сериозен проблем. Когато трябва да промените един файл от мултипъл процеси, също е много сериозен проблем на перформанса. Поради тази причина имате Mail-Dir. Mail-Dir има... Къде го едитваме? Аз съм го едитвал най-вероятно. Така. Така. Там пак... Mail-Dir има три директорики, TMP, Current и New, в които с мъничко ще обясня какво има. Файловете са, в тези директориите имате по един файл per email. Това е. TMP-то се използва, когато се деливърва почтата за пръв път, тъй като файла, не се сеща, че вие създавате файла и после ред по ред почвате да, или айде не ред по ред, дори векторно да пишете, изливате на някакви чънкове дейтата. Тя не се излиза, не излива цялата дейта наведнъж в този файл. Поради тази причина, този файл може да не е завършен, когато, т.е. целият мейл може да не е записан там и съответно довкота ще се опита да го прочете и ще стане грешка. И заради това имаме тъмпа директорията, там се изсипва целият файл. Файл в момента, в който се създаде, се запише целия и се затвори, следващата работа на той, който го деливърва, е да го премести от TMP в New директориката. В New директориката са ви всички файлове, т.е. всички имейли, които не са ви прочетени в момента. Никога не ги е виждал mail клиент. И под mail клиент не говорим човек, а някой mail клиент. Не, Thunderbird, MacMail, WebMail клиента ви, не, нещо, което се е вързало на IMAP протокола и е реквестнал този имейл да бъде прочетен. Поне хедерите му да бъдат прочетени. В момента, в който това се случи, този имейл се мести от New в Current. Ясно? Така, това е важното нещо за Mailbox и Mail-Dir. Защо го казвам това нещо? Защото все още има доста сървъри, които рънват Mailbox формат поради някаква причина. Представете си един файл 30 гигабайта, в който има мейли. Да търсите в него, да отворите нещо, да го извадите, да го изтриете примерно. Това става много интензив, файл-интензив задача. Така, затова в момента повечето сървъри са на Mail-Dir. Аз си спомням, ние може би 11-12 години мигрирахме в SiteGround от Mailbox на Mail-Dir формат. Има ти толкова време беше напълно нормално ти да използваш Mailbox формат. Беше де-факто стандарт. В момента де-факто стандарта е Mail-Dir формата. Който иска да ни разбере повече за Mail-Dir формата, доста приятно беше обяснено това в Wikipedia, така че разгледайте го там. Ще се абстрахираме от Mailbox като цяло и ще работим само с Mail-Dir като настройка на довкота. Затова тръгна да обяснявам това нещо, преди да разгледаме конфигурацията. Тъй като нашия довкот е тук и така се билдна, викам да го инсталираме.
Един. Трябва да дам повече ресурси на тази машина. Остана. Това е всичко, което имаме в тази директорика. Забележете, че имаме празна etc директорика, има само едно readme в нея. Имаме в bin dof.adm, dsync, dof.conf. Тези са само, забележете, че те са в юзерски байнерите, не са админски байнерите, т.е. не са в sbin. Имаме include с хедерите на dof-кота, ако билдваме нещо с, срещу този dof-код си ги имаме. Обаче аз мисля да направя един на include и да пуснем пак Finder. И останалите неща, които са, имаме в Liba доста библиотеки, които са на всичките плагини, които имаме в DovCode. Виждате тук IMAP, ACL, FullText, IOStream, SLIOStream, Notify, всякакви други такива неща. Това са либовете. Либовете няма да ги стрим. Така, LibExec. В LibExec имате сервисите, които има DovCode, както виждате. Имате, освен log, имате rowlog, имате deliver сервис, replicator сервис, имате quota, quota статус. Къде quota-та е? Някъде тук имаше quota. Така, тези неща са сервиси, които вие не пускате директно. Тези сервиси се пускат от SBIN DovCode, тъй тук е така. Сега, в share.doc имате една директорика example.config, която е хубаво, когато за първ път сетъпвате DovCode да си я изкопирате. И цялото вики с документацията, която разглеждаме онлайн, е това нещо, което разглеждаме онлайн, го имате на текстови файлчета в share.doc DovCode wiki. Което е много полезно, защото това е цялата документация на DovCode, налична. Вие си имате в нормален, приятен текстов формат. Примерно, ето за дикта да прочетем. Хоп. Какво стане? Dict proxy process, как се конфигва, информацията, всичко много приятно. И си го имате налично на компютъра си, където сте си го билднали това нещо. Можете да си изключите документацията, ако искате, но аз лично ви препоръчвам да не го правите. Опс. Имате и манпейджовете тук. В една такава инсталация, която направихме, аз бих препоръчал манпейджовете да си преместите в User Share Man директно. Съответно, нека да го направим това нещо. Хоп. Ние с Make Install ги копирахме тук, освен ако не, при конфигурето можете. При конфигурето можете да сложите mandir да е user share man. Обаче аз не го сложих и сега съответно трябва да ги изкопирам там. И тъй като ако направя mv директно, ще ми кажа, че тия директории съществуват, ще направя един rsync само на share man. Е тия всички. Манта може да ти кажем да добави тази директория? Имаше man path май, но не съм сигурен. Ще те изложа. Така, сега man dof adama примерно. Ето ми има мана на dof.code adama. Така, след което мога съвсем спокойно да изтрия share man, защото не сте не ми трябва. Защо така лаги, това не е тук. mv share doc dovcod в insert share doc и share dovcod, само не знам кое имаше. Хайде. Това stop word се използва за full text searcher. Тип D, A,
такива неща. Малки думички, които по принцип само пречат на сърча. Тук имате и по-добри места, ако ползвате на Лусин, на Solar и подобни сервиси, тия 100 път може изобщо не ви трябва. Така, оп, DovCod. Сега отиваме в ETC, DovCod. Айде. Така. От тук директно User, Share, Doc. Енде. Share, Doc, DovCod. И ви казах Example, Config. Е, тук е така, всички тия неща. Оп, тия. Тук. Сега вече имаме DovCod Config, LDAP, SQL, LDAP и SQL Config, Authorization. Нека да разгледаме вече самия конфиг. Искате да направим 5-10 минути почивка, преди да почнем с конфигурацията? Да.